всяка година и май все по-трудно става, но вие сте много компетентно жури, така че сте отсъдили абсолютно справедливо. Надявам се да сме отсъдили. Първо искам да благодаря на организаторите, че отново се довериха на нас като професионалисти. Да благодаря на всички участници. Видяхме колко старание и колко професионализъм са вложили, за да приготвят всички тези ястия. Но дано няма сърдити, винаги трябва да има и победители, но за нас всички сте победители. Първата категория – хлябове, пити и баници. Класирахме на първо място хляб с квас на Валентина Статева от Сталево. Моля да заповяда за наградата си. На второ място козунак и коледен хляб от село Воден. Козунак и коледен хляб, уникално вкусни. И на трето място много красива питка кошница на Славка Лазарова от Горски извор. Макар че наистина всяко едно хлебно изделие беше уникално със своя вкус. Във втората категория основни ястия на първо място класирахме Бодровското мезе с език. Село Бодрово, да заповядат. Ще искаме рецептата. На второ място тиква с кавърма от Горски извор. Браво, и тази рецепта беше уникална. И на трето място булгур със свинско месо, село Длъгнево. Булгура отново се връща в нашата кухня, така че и като заместител на ориза, и като много по-полезен от него. В трета категория сладки изкушения на първо място крем пита и кадаиф екмек от село Бодрово. Сочни и уникално вкусни десерти. На второ място сладкиш с вафли от Куна, село Скобелево. Това също ни впечатли много, защото е интересен десерт. И на трето място блага баница от село Крум, Нетка Иванова. Специална награда за приготвянето на булгура в казана отличаваме Заприна Георгиева. От ранни зори жената се е подготвила. Най-голямата тенджера. Живи и здрави! И втората специална награда е за нашите ученици от професионална гимназия професор доктор Асен Златаров, които всяка година с желание се включват да приготвят различни ястия и да участват в този невероятен празник. Браво! Скъпи приятели, толкова много се вълнувам, че не знам дали ще изразя, ще кажа точно това, което чувствам. Благодаря ви от сърце на участници и на гостите, които ни подкрепяха през цялото време. Наистина, традициите са онова нещо, с което трябва да вървим напред, с което трябва да възпитаваме децата си, защото
Няма по-красиво нещо от тези трапези, които днес видяхме. Искам да пожелая на всички вас, на семействата ви, да сте здрави, да живеете в хармония, да имате Божията благодат в дома си. Благодаря ви от сърце, желая ви прекрасен ден! Още веднъж, вашите силни аплодисменти за Доби Ганева, двигателят на всичко това, което днес се случи под ярките слънчеви лъчи, защото сме слънчеви хора и слънцето ни обича. Господ е с нас. Да. А сега, като всеки български празник, нека се хванем на едно кръшно българско хоро. За мен бе удоволствие. До нови срещи, мили приятели!